Здравейте на всички! Радвам се, че сте ми в групата. Радвам се, че следите какво споделям. И искам да обсъдя нещо с вас, защото тази група е за споделяне. Не е просто аз да пиша някакви неща и вие да гледате отстрани, а е за коментиране, за дискусии, за споделяне и от двете страни. И виждам, че ви е важна темата за отслабването, на мен също. Това ми е основното в момента, но не говоря за отслабване, което да е нещо временно, да е нещо драстично, а говоря за здравословно отслабване, нещо, което е за цял живот, нещо, което ще го задържим и ще го сбъднем с лекота. Не ми се иска никакви крайности. Така съм започнала и аз. Виждам, че нещата се получават без стресови ситуации, без крайности, без ограничения, без лишения. Има няколко правила, разбира се, няма как. Трябва да направим някакви промени, но те не са такива драстични, които да ни изкарат толкова много от зоната на комфорт. Да, трябва да се напазарим, да, трябва някакви неща да си приготвим, но не говорим за часове в кухнята, за едно непрестанно готвене, а просто за едно правилно комбиниране на храната и за едни заготовки, които можем да си направим за цяла седмица. И по този начин да сме в зоната, да се храним добре. И няма как да не спомена за детокса или за добавянето на супер храни или добавки. И това не е защото просто ги препоръчвам. Всеки може да си ги вземе откъдето иска. Няма значение дали е от мен. Въпросът е, че аз за 7 години наистина виждам смисъл в това нещо, тъй като в днешно време, както знаете, живота е много различен, много забързан, много сме в стрес всекидневно. Да не говорим за храната, която ядем, тя няма почти никакво качество. И всички знаем защо е, заради пръскането с отрови, заради обработката, заради всички неща, които се слагат в храните, за да бъдат с по-голяма трайност. Всичко това на нас ни вреди. Не ни помага, ни вреди. Тоест ние се храним с една почти вредна храна за нас. И за да може тялото ни да работи добре и да нямаме липси, за да не се получават различни заболявания във времето, когато имам